Thank you. Здравейте! Много ми е драго да съм тук днес, като вече осъзнавам, че освен, че ми е драго, ще ми бъде малко и трудно да говоря. Особено след Георги Ненов, като моят подкаст с хубавото име "Не човешки ресурси". Не мога да е свръхчовешки, защото ще има много голямо преплитане. Го има благодарение на подкаста на Жоро, защото много ми харесаха неговите истории. Голямата част. Има и някои... Не винаги са перфектни, но Георги винаги е перфектен. Така създадох и моят подкаст. Но не влизаме чак такива лирични отклонения, или пък не е лошо да влезаме, защото много неща са свързани в този живот и връзките ни с хората са едно от най-основните неща. Последния път, когато ми се е налагало така да творя пред толкова много хора, беше точно преди около 2 години на футболната среща между Черно море и Арда Кърджали в Варна. Само че там не ме посрещат с ръкопляскания, а нас съдиите по футбол ни посрещат с освирквания, клетви, така пожелания за всичките ни женски роднини, понякога и за мъжките и така нататък. Много често посрещането по футболните стадиони в България, пък и не само, е подобно и на изпращането. Така че се надявам след точно 15 минути и 40 секунди, когато трябва да стаза от сцената, да не ме изпратите по същия начин, но пък дори с това нещо се свиква. И даже в един момент почва ти става забавно и като тръгваш да излизаш и така не чуваш някакви ругатни, си чуваш, нещо тук сме объркали или хората просто толкова са отвъртили от нас, че са взели да си тръгнат от стадиона по-рано. Няма обаче да ви говоря само за българският футбол и неговите красоти, ще ви разкажа мои лични истории за кариерното и некариерното ми ориентиране през годините. Те ще бъдат така доста свързани с българската реалност. И се надявам, че освен да бъдат сравнително забавни, доколкото мога и аз да бъда стендъп комедиант, да бъдат все пак и полезни и за вас самите. Ще ви кажа 4 основни съставки на това да се ориентираме кариерно. Но преди да премина към тях, ще ви задам един въпрос. Колко от вас са имали идея какво искат да работят, когато сте били първи курс в университета? Моля да дигнете ръка. Добре, около 18 човека, от около 300 съотношението е добро. Преди 15 години, когато за първи път прекрачих прага на УНСС, аз бях абсолютно същия. Нямах си хал хабер с какво ми се занимава. Приехаме в направление икономика и бизнес, което предполагам и сега е така. След втората година човек има възможност да специализира в една, може би, от около 20 специалности. Въобще нямах идея, че ще ставам специалист по човешки ресурси, че ще наемам толкова много хора, ще имам хубава работа. В момента отговарям за подбор в една много готина компания. Организирам много подобни HR събития, макар че не е чак толкова големи. Постоянно хода да говоря на конференции, консултирам хора, фирми, едните как да си намерят работа, а пък другите как да си намерят кадри. Занимавам се с различни бизнеси, но никой от тях не е станал толкова голям, че да дойда да ме представят така, его е пешо, има страшни баничарници или нещо подобно. Но пък има време и за това нещо. Обаче, за да стигна днес тук да говоря пред вас и да се правя малко и на motivational speaker, съм извървял доста дълъг път кариерно. Всъщност са повече от 9 години и хората вече са доста повече, които съм наел и нещата, които съм свършил, са много по-големи. Но през всички тия години съм минал през различни изпитания и трудности. Когато бях първи курс в университета, аз нямах идея с какво точно ми се занимава, както изподелих по-рано, но пък имах много добра идея с какво не ми се занимава. И това нещо е ресторантьорството. Моето семейство се занимава с ресторантьорство от доста години. Имахме ресторант на Слънчев бряг, на Боровец, все още имаме чудесен ресторант в Самоков. От много ранна възраст ми се наложи да работя. Като в една кръчма съм работил каквото се сетите. В кухнята съм влизал, за мое нещастие, барман съм бил, сервитьор, бил съм и викач. Някой знае ли какво е викач? Чудесно. Нашия ресторант Слънчев бряг беше мексикански. И аз съставах отпред с едно пончо, с едно огромно сумбреро и по цял ден говорех на хората. Здрасти, заповядай, влез тук да ядеш, имаме много хубави кюфтета, например. Това обаче е една ужасно трудна работа. Това да седиш отвънка и хората да те подминават, да не осъзнаваш, че ти съществуваш, е много тежка работа, изморителна. Но пък тя си има и своите хубави страни.
Понаучих да говоря още доста езици, поне на разговорно ниво. Естествено, сега ако ми се наложи да отида в Чехия, могат да ме пребият някъде заради знанията ми по чешки, но винаги е добре да знаеш повече езици. В днешно време голяма част от вас сте доста така в по-добро състояние, защото има вече много страхотни менторски програми. Александър го виждам тук, че е на трети ред. Няма да казвам от коя е неговата, но може да сетите. Ако имате възможност да запишете в някои от менторските програми, които и в момента върват, направете го. Това ще ви помогне много. Аз обаче нямаше тогава такива програми, за това пък имах невероятния късмет да срещна един човек, който беше малко по-голям от мене. Играехме една онлайн игра. Човек се казва Христо Ковачев. Христо в момента е предприемач, има много интересни бизнеси, локиране в Бургас. Тогава Христо беше ръководител на една голяма агенция за подбор на кадри, като клонът в Студентски град. Той беше негов шеф, така да го кажем. Христо ми даде много хубав съвет и акъл. Каза: Петре, тебе те бива с хората, работа, която ние вършиме, на тебе наистина ще ти пасне. Христо се оказа прав. Така тръгна моя път в сферата на човешките ресурси. Това общо взето е първата съставка на това ястие, нека да го наречеме, което е доброто кариерно неориентиране. Не особено оригинално, но върви да някъде. Когато знаеме какво искаме да правим в живота, всичко останало се случва няколко идеи по-добре и по-леко. Та когато ние вършиме нещо, което ни е приятно, нещата се случват много по-добре. Не обаче винаги това, което ни е приятно, е добро за нас. Аз ви казах, учил съм тук в УНСС, завърших и човешки ресурси. Във втори курс обаче така се случи, понеже си живеех много приятно. От понеделник до петък излизах всяка седмица средно поне 3 пъти. Обикалях по дискотеките много мощно. 33, Плаза, Джим Бим и всички останали, въртях ги една след друга. Пък ако не излизахме някъде, ходехме на купони. Живеех си наистина чудесно. Така се случи обаче, че в края на втори курс, втори семестър, имах да взимам цели 11 изпита. 11 в една сесия, там колко са 2 месеци, една-две седмици. Много набързо осъзнах сериозността на моето положение и се стегнах. Престанах да излизам, почнах да чета по цял ден. Установих, че УНСС има и библиотека, да знаете. И да, даже сега знам, че библиотеката е много хубава. Тогава пак си беше окей. Почнах да чета. Какво направих? Взех 10 от тия 11 изпита и на последния изпит, мисля, че беше по висша математика, първа или втора част, трябваше да се прибирам от морето. Пътувах вечерта, стигнах на време и си казах: имам тук 2 часа да си полегна преди изпита. И познайте какво направих, успах се и така прекъснах. Обаче, вече промяната се бе случила в мене. Не ми беше никак приятно, но го приех по-добре. Казах си: добре, случило се, трябва да продължаваме напред. И какво направих? Реших да използвам това време. Имах така наречена, на Запад я наричат gap year, в която имаше да взимам само един единствен изпит, а пък тези, които не ги бях взел по-рано, ги взех с доста добри оценки. Какво направих? Започнах да пътувам много по една европейска програма, която сега се нарича Erasmus+, тогава се наричаше Youth in Action. За една година излязох на 12 проекта извън България, те са всичките в чужбина, което основно се поемат от бюджета на Европейската комисия, което и до ден днешен се случва, така че ви приветствам да кандидатствате по въпросните проекти. Обиколих над 30 страни в Европа, срещнах се с невероятни хора. Общо взето, година по-късно, когато вече се върнах да уча, промяната в мен бе тотална. Вече бях наистина съвсем различен човек. Това е общо взето втората съставка. Да бъдем устойчиви. Животът не винаги е лек, той може да бъде тежък, може да бъде доста често и много несправедлив. Жоро го каза по-рано. Както и заместник ректора го споменаха това нещо. Идваме от различен произход, расли сме по различен начин, с различни неща ни се е налагало да се справяме, така че да, не винаги животът е справедлив. Обаче трябва да бъдем устойчиви и да продължаваме напред. Имаме ги вече тия двете съставки. Като казах продължаваме напред, се сещам, че имаме идея какво правиме. В следващата месец с живота, който е Владимир Кличко. Падаме на земята, нокаут. Паче ставаме, почваме да се тупаме по гърдите и да казваме:
продължаваме напред. Това обаче достатъчно ли е, за да имаме добра кариера и, честно казано, и щастлив живот? Не е достатъчно. Нужни са още неща. И някои от тях са следните. Когато вече реших да приключа така активно с работата, сезонната работа по морето, трябваше да си намеря първата корпоративна работа. Тя обаче останах на тази работа само 2 месеца. Отидох при една от големите рекламни агенции тук в България, защото бях отчаян какво е нивото на рекламата. И до ден днешен има много глупави реклами, най-вероятно като пуснете телевизора искате да се самоубиете. Така се чувствах аз тогава и бях преценил, че съм някакъв бог на рекламата. Това нещо отидох и го казах на един от собствениците на една от тези агенции и те ме взеха на работа. Работата ми харесваше, но много бързо установих, че вътрешно-фирмената култура, както и голяма част от колегите ми, те просто вършат това, което шефа им каже. И така си тръгнах. Следващата ми работа в корпоративния свят, там изкарах малко повече време, 6 месеца. Вече бях HR, наемах много хора, харесвах екипа, имах един страхотен ментор, Катя. От нея научих адски много неща, които и до ден днешен ги ползвам. Само че какво се случи? Работих на граждански трудов договор, заплатата ми беше без отчисленията, мисля, че около 200 или 210 лева на 3 дена работна седмица. В един момент така споразумяхме се тях да свърша разни работи, които бяха тотално извън пътя. Целите бяха невъзможни, но с много труд, много извънредни часове работа, успях да ги направя. Когато работиш по 70-80 часа на седмица, много неща са възможни. Това не винаги е хубаво да го правиш, но понякога се налага и е добре да се стегнем, за да ги свършим тия неща. Но другата страна не изпълни своята част от сделката и какво направих? Просто си тръгнах. Много е важно в определени моменти, когато видим, че има червени линии, важни за нас, и нашите колеги или пък шефовете ги прекрачват, ние да можем да отидем на война с тия хора, ако се налага. По-хубаво да се разбереме с мило и драго, естествено. Или просто да си тръгнем, както направих и аз самия. Не винаги е нужно да се бориме до край, когато установиме, че просто не си заслужава. В последствие, през моята така вече 10-11 години се занимавам с човешки ресурси и кариера, съм сменил още работни места. Някой съм седял по година, по 2. В предпоследната ми работа изкарах над 4 години, но винаги съм търсил, винаги съм бил любопитен. Работил съм с сърце и душа. Почти не ми се е случвало да имам ден, в който аз да не искам да се кача в офиса или да си отворя лаптопа да работя. Това винаги ми е дава едно страхотно конкурентно предимство пред хората, които се занимават с моята дейност или въобще пред всички останали. Защото когато ти се работи и обичаш това, което правиш, както споменах по-рано, си склонен да направиш повече. Отделно, през всичките тия години винаги съм се интересувал това, което се случва около мене, от генералното състояние на икономиката, какво се случва в моята сфера. Това е третата съставка. Да бъдем любопитни и да търсиме. Да търсиме не само доброто в хората, защото това е много клиширано, но и да търсиме възможности за себе си. И да не бъдем прекалено статични и прекалено търпими. Но, естествено, има и моменти, в които човек трябва да е по-търпим, за да може да се случат нещата. Комфортната ни зона, когато влезаме в нея, тя може да ни убие. Като цяло е хубаво да не винаги да сме извън нея, но когато прекалено дълго се застоим там, в един момент ще се наложи да излеземе. Само че по-добре ние сами да решаваме кога да излезем от черупката си, а не да дойде някой с един чук да я щупи. Така че това е много важно. Това да идва от самите нас, а да не се наложи някой друг да ни изкара. Или дори да ни изкара, когато ние сме излизали по-често от нея, вече сме готови за предизвикателствата на живия живот. На мен обаче през всичките тия години рядко ми се е случвало да изпадам в моята собствена комфортна зона. Казах ви, много от ранна възраст ми се налагаше да работя на морето. На Боровец съм бил скючито на 16 години. Също така, споменах по-рано, бях и съдия по футбол. Много ранна възраст започнах, като тук ще ви разкажа една много интересна история, как преди повече от 10 години повярвах един ден в телепортацията. Не знам дали вярвате в... Тя е факт, че има, но аз повярвах със себе си. Ръководех една среща между отборите на Железница и Горубляне. Много хубави хора живеят в тези населени места. И в наказателното поле на домакините един от защитниците се опита да изтръгне коляното на един от гостите с един много така хубав удар. Без въобще да мисля къде се намирам, какво се случва, колко така приятно е местното население.
надух свирката и посочих дуспата. Както я посоча е така натам към лаптопчето, следващата секунда бях в другото наказателно поле. Буквално се бях телепортирал. Около мен имаше 30-40 човека, полиция, двата отбора, делегата, моите колеги така опитват да ги разтърват останалите. Само, че това не е телепортация. Когато те подемат 11 човека, почнат така да те засилват наляво-надясно, в един момент се изключваш и стигаш до там. Това нещо го правих доста години и от нея около 9 години да стигна до А-група. А вече в А-група те също искат да те бият, само че ги е страх. Глобите са много високи в първа лига и затова не го правят, затова повече говорят или пък ти пишат съобщения, но да не влизаме толкова в това нещо. Впоследствие изкарах над 100 мача в първа лига. Имам и около 30 на международно ниво като асистент. Наистина си харесвах работата. Това да може да ръководиш срещи на националния отбор на Испания, да може да се срещнеш с хора като Роберто Карлош или пък Гути, те са огромни величия в футбола, е нещо страхотно, неописуемо. В един момент обаче, малко преди повече от 2 години, ми беше дошло до гуша от нашия футбол. От цялата тиня в него, от цялата токсичност около него. И реших да приключа със своята кариера. Горе-долу 2 години минаха от тогава. Никой не може да ти каже, когато решиш да се откажеш нещо, ти не можеш. Не го прави. Обаче вътре в тебе остава едно чувство, че ти си дал ни около 16 години на това нещо. Ходил си да те блъскат разни диваци по села и паланки. Тренирал си постоянно. Лятото, вместо да си на морето, ти тичаш на НСА. Но взех се на това решение. Баща ми не беше никак доволен, който също беше доста голямо име в футболното съдийство в България. Приятелите ми бяха шокирани. Така, в съдийската футболна общественост също. Но сега, 2 години по-късно, мога да ви кажа, че това беше едно от най-добрите решения, които съм взимал до момента. Това време и тези нерви, които ги поставих на страна и ги освободих, бяха наистина нещо страхотно. Имах времето да мога да помисля още по-добре какво искам да правя и да мога да си поставя нови цели. Да мога да се занимавам още повече с неща, които ми харесват. Казах ви, имам един подкаст, нямам чак 390 участници, доста по-малко са, но това е нещо, което ми харесва. Започнах да правя аз HR конференции, направил съм вече 4, като събирам винаги над 100 човека, страхотни лектори, професионалисти всеки път. Днес идва и 5-та. Почнах да консултирам доста компании, както ви казах, да се опитвам да правя някакъв бизнес, който преди това нямаше как да го правя, защото бях заед с футболното съдийство. Също така ми се освободи много време за моето семейство. Женен съм, имам и 2 деца. Децата се опитват така да ме люснат извън правия път, но за сега се оправям. Когато ти се освободи време да правиш неща, които харесваш и ти се освободи време да бъдеш по-добър човек, е много, много хубаво. Затова това е така финалният ми съвет и край на моята не е презентация, защото няма презентация, само отзад мога да ме гледате. Финалният съвет ми е следния, че трябва да си поставяте цели. За тях може да се много говори, надявам се някои следващите лектори също да засегне темата по-добре. Да си поставяте цели, да бъдете любопитни, да търсите, да сте смели и естествено, когато видите, че нещо не е чак толкова добре за вас, работа или проект и не се случва като хората, просто да го оставите на страна. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесала моята реч. Лесно може ме намерите, с тази фамилия няма почти никой друг. Така че да, хубав ден! Дами и господа, Петър Джугански!